Здравейте отново на всички, аз съм Фузиглес и това е пак Farsal Gaming. Така. Сега да видим някаква къща. Това е моята къща. Ето е ние, още съм я направил. Там няма никакви работи. Това на един мой френд къщата. Това са парцелите. Това са парцели. На ДХ Лудака. Той е МС модератор. Тук са парцели, можете да си купите парцел. Един парцел е 3000 долара. Там пари, лева. Ето това са парцелите като цяло. Така. О, прасе. Заключихме. Не може излееш, не може излееш. Не може излееш. Искам това да има парцел. Сега отидем на платформа. О, какво е това? Така, това е като цяло. Тук се обекаля вече и отиваме Warp PvP. Ще репортне сега. Това е Warp PvP. Тук, как знаете, хората се бият на PvP. Ето го, много яко е направен. Така. Много яко е. Ето, това е целият. Така. Много кеф стига го. Много яки, нали? Я много кеф. Тук така с гластона, тук с водата. Много добре е направен. Не е специално маки. Не е сега штрак. Има водата, там обсидиан и работи. Вода. Ще умра. Колко кръвова има. Там доста сърца. Така, това беше всичко от мен. Така пък точно втори епизод на Farsal Gaming. Доста хубав сървър, заслужава се да влезеш. Аз бях Фузиглес. IP-то ще е в описанието на този сървър. Така, да спомена и онъра, млекаря. Иво и той. Там Ивчо. И това беше от мен. Аз бях Фузиглес. Чао!